Тема, тъй като времето ни е ограничено, нов закон, забележете, спира тормоза на длъжниците, слагат тавана на наказателната лихва за лоши заеми, събирачите няма да ходят по домовете и на работното място на хората, при нарушения се отнема лиценза. Всичко това обаче като законодателна рамка е поставено на обществено обсъждане и точно това си говорих с моя гост Деян Драгиев, който е тук при мен. Знаете, адвокат, доктор по право, разчитаме на вас в подобни обсъждания на нова законодателна промяна. Говорихме с господин Драгиев, че на практика твърде вероятно един път по време на общественото обсъждане, втори път в пленарната зала и комисиите между първо и второ четене депутатите да направят промени. На практика този закон да претърпи сериозни изменения от това, което ще говорим днес. Но така или иначе, наистина нов закон, който да спре тормоза на длъжниците. Освен господин Драгиев, който е тук при мен, имаме още един гост, който е от разстояние. Включваме го онлайн. Иво Димитров, кредитен консултант. И него вече много добре го познавате от нашите ефири. Здравейте и на вас. Давам думата първо на юриста обаче, господин Димитров, за да видим какво аджеба пише в тази законодателна рамка, която в момента се обсъжда от обществото. Благодаря за поканата. Аз бих искал да направим само една крачка назад във времето и да се върна към това, че въпросите за отношенията между кредитор и длъжник, особено по въпроси, свързани с събиране на вземания, най-вече бързи кредити, банкови кредити, ипотеки и така нататък, много години стигаха стигаха до съда и най-вече до различни тълкувания в съдебната практика, как да се намери защита на длъжника от различни неравноправни клаузи. Имаше законопроект на омбудсмани и така нататък. Точно така. И всъщност това, което така най-много се притичваше на помощ на длъжника, беше развитата през съдилищата съдебна практика в защита срещу неравноправни клаузи, най-вече в отношенията между банка и потребител. И както правилно казахте, имаше много опити да се създаде някаква нормативна основа на подобна защита, а да не се лежи само на тълкуването визирате в съда. Визирате, предполагам, законопроектите и за колекторските фирми. Точно така, много такива. Сега, това, което е поставено на обществено обсъждане съвсем отскоро и със сигурност ще бъде все повече коментирано, особено когато стигне до съда, става въпрос за закон, който е за лицата, както е наречено, обслужващи кредити и отнасящ се още до лицата, които купуват кредити, т.е. това са две различни категории, който всъщност с този закон се цели транспониране, т.е. имплементиране в българското законодателство на директива на Европейския съюз. Хайде да го обясним обаче по-простичко за хората, които не са юристи. Какво представлява този закон? Ще защитава от една страна длъжниците, но ще позволява някакъв механизъм, в който ако аз не мога да си плащам кредита, то някой друг да го изкупи и да го... Всъщност по-скоро ще регулира тези отношения, които така или иначе и сега се случват. Значи в последните, повече от 10 години видяхме няколко случаи на купуване на големи пакети от вземания от различни банки. Да. И също така тази дейност по купуване на вземания, тя самата също подлежи на обявяване и регистриране в регистър на Българската народна банка. Тоест, така или иначе и в момента има определен надзор и регистрационен режим за тази дейност. Сега, тук това, което се цели с изричното въвеждане на тези две категории, лице, което обслужва кредит и лице, което купува кредит, е първо тези дейности да бъдат лицензирани. Идеята е да бъдат лицензирани от БНБ и да има засилен надзор върху тях и от Комисията за защита на потребителите. Така че тези органи при нарушение да могат от една страна да отнемат лиценз и от друга страна да налагат наказания, да налагат санкции, главно имуществени, когато става въпрос за нарушения. Сега, когато говорим за лице, което обслужва кредити, това е, нека да го наречем граждански, това е събирача на вземания. Тоест, той вече няма да може да ходи по домовете на хората и по работните им места. Сега ние не можем да кажем дали ще може или няма да може, защото поне по текста, не който го ли пише в закона? Хайде да видим какво текста, пише там. Който точно е предложен в момента, от него се изисква да може да извършва дейността си по етичен начин. Сега, това... Къде са критериите и според
кой е етичен кодекс на практика това ще се случва? Защото етика за мен може да е едно, етика за вас може да е да дойдете тук на работното ми място и да кажете, Лора, давайте парите. Точно така. И понеже това е много субективен въпрос, един субективен критерий, очевидно това, което ще се случва, отново ще стигаме, но по начина, по който е сега предвидено, преди да стигне до съда, най-вероятно ще стига до комисия за защита на потребителите, вероятно и до Българска народна банка, които ще трябва да преценяват при жалби от страна на кредитополучатели, дали поведението на съответното лице, обслужващо кредит, т.е. колекторска фирма, която е дошла на работното ви място или по някакъв начин е оповестила, да, че вие имате кредит, като някакво средство за така натиск и въздействие върху това да си платите задължението, е етично или не. Сега, разбира се, ние може да направим предположението, че подобни методи следва да не се разбират като особено етични, но най-вероятно тук ще се стигне до създаването на някакви вътрешни, и мисля, че самият проект на закон изисква такова нещо, създаване на вътрешни документи за съответните организации, обслужващи кредит, каква е тяхната политика по събиране на кредита, и по този начин да се постигне като един вътрешен етичен кодекс на поведението. Но със сигурност развитието на този въпрос, какво е етично и кое не е етично, ще се минава през едни, така се каже, проби и грешки и на изправене пред санкционните правомощия, главно на Комисия за защита на потребителите. След малко ще продължим да четем закона заедно с вас, господин Драгиев. Сега обаче отиваме към господин Димитров, кредитен консултант. Иво Димитров, на пряката на линия, присъединявам ви вече към нашия разговор, господин Димитров. Как ви звучи на пръв поглед на вас тази законодателна рамка, която пак повтаряме на обществото на обсъждане. Далеч сме още от финалния и вариант, но това са заложените така посоки. Спиране тормоза на дължинците, колкото и така глобално да звучи. Прекалено глобално звучи, защото това ще бъде косвен ефект. Законът, силно се надявам наистина да претърпи адекватни промени, тъй като в Къде? Този си вид. Законът всъщност урежда вторичния пазар на лоши кредити и нищо повече. Всички ефекти върху длъжниците, за които до сега нали говорихме, са доста фриволни, доста пожелателни. Етичен кодекс само по себе си е много хубаво нещо и не означава нищо конкретно. В този смисъл всяка регулация закъснява. Ние от повече от 10 години имаме много голям проблем по темата. Нали? Така че е добре дошла всяка регулация. Но истината е, то записани си директно в мотивите към проекта за закона, мотивите са разрешаване на проблема с високи равнища на необслужвани кредити и предотвратяване на тяхното бъдещо натрупване. Къде тук е клиента? Съвсем ефекта, дай Боже, наистина да се разпишат много конкретни права и задължения по това как колекторските фирми, тези, които ще бъдат обслужващите необслужвани кредити, лицензираните дружества, както е предвидено закона, в какви рамки ще могат да играят, за да се управлява процеса по просто събиране с далеч неприемливи мерки. Сигурен съм, че и вие знаете много примери за не лоши практики, ами абсурдни практики. Сега, кой според вас в момента е най-засегнат като страна? Длъжника или институцията банкова, която отпуска кредита? Независимо дали е банка или е дружество лицензирано в така разписания закон. Има дълбоко неразбиране тук по темата. Банката няма нищо общо. Когато банката продаде дълга на... Тогава идва проблема. Но не за банката, а за следващата страна. Банката приключва с проблема. Тя каквото било, реализирала някакви загуби, трето-пето, провидирано е. Тук явно никой не си е правил труда да прочете закона за банки и кредитно дело и наредбите за провизиране и така нататък. Банката няма нищо общо. Това е вторичен пазар на лоши кредити. Разбрах. И потърпевшите винаги са де-факто кредитополучателите, без значение дали е банка или не е банкова, които по света е много шарен, по всевъзможни причини могат да изпаднат в необслужване.
Добре. Не, банката няма нищо общо с този закон. Хубаво, че го уточнихме това, защото да, първосигнално човек... Интересно, че се вменява... Има опит за вменяване задължение на банката да, преди да го продаде, да задължително да предлага преструктуриране. И се предвиждат промени в закона за потребителските и ипотечните кредити в тази връзка, което е доста странно и пак показва неразбиране на това как работи. Надявам системата. Се до момента, до който да се направят промените, да се появи някакво разбиране и повече, може би, четане е необходимо по тази тема. Благодаря, господин Димитров, че се включихте в нашия ефир, макар и от разстояние. Ще продължим, между другото, да следим темата и след общественото обсъждане на този нов закон. Господин Драгиев, да завършим с вас. Аз също така споделям мнението, че тук... текстовете на закона, така поне както е представен за обществено обсъждане, са в доста голяма степен неконкретни. Лично аз отдавам значение на това, че така е работено много буквално с текста на директивата на Европейския съюз, сякаш без да се помисли как тези разпоредби ще работят в българската реалност и в рамката на вече съществуващо българско законодателство и съдебна практика. Наистина, целите на директивата е засилване на вторичния пазар на кредити и изчистване на лошите кредити от портфолиота на банките, вкарвайки тази фигура на лицето, което е купувач на кредити. Но наистина се възлагат едни определени задължения за първо за предоговаряне на лошия кредит с длъжника, което със сигурност ще бъде в тежест от страна на банката, което със сигурност ще бъде в тежест на банките. Трябва да видим, ние сме виждали вече, че за такива дейности те започват да начисляват такси, лихви и така нататък. Главно такси, което. Ако такива такси се качват, така скажа, на гърба на кредитополучателя още веднъж въз основа на досегашните му задължения, това със сигурност отново ще поставя въпроси доколко е добросъвестно, да. Доколко е коректно и ще увеличава задълженията. Благодаря ви много, адвокат Драгиев, че бяхте тук при нас в студиото ни. До нови срещи ще продължим наистина да коментираме този въпрос. Ще изчакаме да мине общественото обсъждане, да видим влизането в Народното събрание на този законопроект и какъв ще бъде развоя на събитията. Уважаеми зрители, 11 часа и 56 минути без 10 секунди точно. Останете с програмата на Нова Нюз до утре сутрин точно в 9. Това е финала на твоя ден.